вечер и си го сънува на това. Чакай да се упомна. Поце, тия ти, какво знаеш ти? Колежките моите казаха, аз почнаха работа и ми казаха на бъдни вечер, Влада, чакай малко да дългощи го малко, ако искаха. На бъдни вечер от погачета, нали се прави погачка, а от погачета слага се в устата първия залък и се го изплюеш без да говориш, изплюва се го, слага се в една салфетка и се го слагаш под възглавницата, където спиш. Под възглавницата и се лягаш. След яденето много няма да разговаряш, отиваш и се лягаш. И аз викам, чака по да опитам. И го направих. Първия залък, там бех в съдебната палата, мита, дража, погачка, хапна, изплювче залъчето, те си приготвила салфетка и си го сложи под възглавница. И през нощта сънувам едно момче, аз не го познавам, с една риска, така фанелка, е тук с три копченца бежова фанелка. И дойде, има фана за ръката и минахме по един мост, минахме го моста и ми сложи на врата един медальон. Така сънува. Така го сънува. И друго вече не помна. Какво беше на това? И като ти идох после на работа и казвам на колеги, те ме питат, сложи ли си, какво сънува? И аз викам, едно момче дойде, те викат, щом те сложил медальон и сте минали моста, да знаеш, че ти ще си ожени за него. И аз го запомних. И когато се запознахме с Тошо, значи бъдни вечер е било, сега за нова година, ние се запознахме на твоя рожден ден, на 7 юни. На 7 юни се запознахме, излизам от работа, на Витушка работех и към съдебната палата. И се прибирам и си вървам по тротуара и точно с един негов колега върват и се срещаме и се разминаваме. И точно вика, ох, какво хубаво момиче. Аз се усмихнах, ама си продължих да си вървам. И той вика на приятела му, дай да се върнем и да се запознаем. Има настига, тя аз вече преди си ама не искаше, минаваме и на 100 метра и после, дай. И като най-пазо навих и се връщам и чак на светофара на аптеката пред съдебната палата, а настигам. Тя не може да мине чак и светофара. И аз се звук. А то вика, бе, проче, няма как да я заговориш. Аз знам как да заговорим, не бой се. Ама едва го накарах и отивам и я спрех там. То, проче, тя се беше спряла. И я заговорих, ама какво съм я заговорил, всичко на то. И се запознахме и на другата вечер среща. И така почнахме да излизаме и една година излизахме. Година и един месец. Вече по-новому. За сватба аз не исках сватба. Ама на майка ти ли каза, после или на... Ами... Тя дойде при мене, аз бех бременна с тебе. Те са били вече да се женят. Аз бех на Ботевградско шосе. В работата дойдохте и вика, ще дойдеме днеска, ще ти го покажа, дали ще го харесаш. Ти ми каза и го доведе. Хареса ли го? Да. И аз като го видях и го харесах точно. Едно така симпатично момченце и вика, мине много хубаво момчето. Към не е лошо. И тя после си се ожени. На Божия град си подойдохте. После го идвахме и пред вас. А на мене не е казала. А, не съм казала. Как да не съм казала? Тя Мита не знаеш, нали? Сека вечер излизахме от среща. Знаете? Иде ми писам до прозореца, като бачи. Не съм казвала ми не. А, не. Не, сега от начало може да не е знала, но после знаеш.